Часът на новините. Новините от нашия град, нашия квартал и нашата улица. През погледа на репортерите от Пловдивската телевизия. Събития и човешки съдби. Вижте ги. Сега. Здравейте, пловдивчани. Вие сте с добрите и лошите новини от днес, 16 юли, вторник. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Денят на Шурето бе отбелязан за пореден път пред Джумая Джамия в Пловдив. Празникът, който е повод за сплотяване на цялото човечество и ценност на всички основни религии, започна с атрактивните изпълнения на групата за турски народни танци Ачилия към Центъра за подкрепа на личностното развитие Общински детски комплекс в Крумовград. Трябва да търсим пътя на добруването, а не на враждата, каза в началото председателят на Висшия мюсюлмански съвет Ведат Ахмед. Особеност на Ашурето е, че съдържа много плодове, зеленчуци, разнообразни съставки и те оформят едно вкусно ястие. Точно както съжителството на всички религии и етноси в Пловдив, които живеят в хармония заедно. Денят на Ашурето символизира това, изтъкна генералният консул на Република Турция в Пловдив Курхан Кюнгерио. След като вкусният десерт бе разбъркан от всички официални лица, десетки жители и гости на града го опитаха. На събитието, което се организира с подкрепата на община Пловдив като част от културния календар на града, присъстваха областният управител на Пловдив професор доктор Христина Янчева, представители на неправителствени организации, институции, както и на различни етноси и религии, но както обикновено не всички. Областният управител на Пловдив професор Христина Янчева отправи искане към Министерството на отбраната за помощ за овладяването и потушаването на пожара, който се разрази към 13 часа и 30 минути в вилната зона на Калояновското село Отец Паисиево. Искането е отправено към 61-ва Стремска механизирана бригада. Ситуацията е сериозна, температурите са високи, има и вятър. За съжаление, в зоната няма вода. Районна прокуратура Пловдив наблюдава досъдебни производства за причините за възникналите пожари в земеделски земи, горски масиви и други площи на територията на три общини – Хисаря, Карлово и Калояново. Към момента се извършват действия по разследването, разпити на свидетели, огледи на место происшествия и други. По досъдебните производства предстои да бъдат назначени пожаротехнически експертизи, от чието заключение трябва да стане ясно какви са причините за пожарите, възникнали в периода от 8 до 12 юли. 2024 година в землищата на село Михилци, община Хисаря, село Песнопой, община Калояново и в община Карлово, в районите на град Сопот, село Христо Даново, село Столетово и село Розино. Кметът на община Брезово, инженер Калинка Лапанков и администрацията изказват искрени съболезнования на семейството на 17-годишното момче, което се отдави днес в изравнителен напоителен канал край Златосел. Съоръжението е държавна собственост. Младежът влязал да плува и се случила трагедията. Кметът и администрацията призовават горещините да не се използват за плуване и къпане нерегламентирани водоеми. БДЖ осигури движението на директен влак по направлението Русе-Пловдив-Русе. С тази промяна БДЖ осигурява удобен директен превоз между Северна и Южна България и по-конкретно между областните центрове Русе, Велико Търново и Пловдив. Курортните градове Трявна, Павел Баня, Карлово, Баня и Казанлък. Влаковете имат удобни връзки от и за областния център Габрово. След въведените подобрения, бърз влак от Русе до Пловдив ще заминава от гара Русе разпределително в 4 часа и 40 минути и ще пристига в гара Филипово в 11:40. В обратното направление бързият влак от Пловдив ще тръгва от гара Филипово в 16:10 и ще пристига в гара Русе разпределително в 23:19. Поради ремонтните дейности в гара Пловдив, влакът се движи временно с крайна и начална гара Филипово, като се очаква от края на летния сезон да пътува от и до централна гара Пловдив. Водач и пътничка са ранени след пропадане на автомобила им в дере на пътя между Перущица и Скобелево. Съобщението е получено около 13 часа и 50 минути в районното в Стамбулийски. По предварителни данни БМВ се движило с несъобразена скорост и на един от завоите 35-годишният мъж зад волана загубил контрол. Той и 28-годишната му спътничка са откарани в болница за прегледи.
Първомайски полицаи задържаха водач при опит да ги подкупи. Около 10:40 минути вчера автопатрул, извършващ линейен контрол на пътя, забелязал лек автомобил Мерцедес да преминава в нарушение на правилата през кръстовище в града. Униформените веднага последвали колата и я спрели принудително, но още преди да започнат проверката от шофьорското място, слязал мъж и подхвърлил в патрулния автомобил банкнота от 100 лева. Служителите незабавно сигнализирали в дежурната оперативна част и запазили местопроизшествието до пристигане на техни колеги. С протокол парите са иззети, а извършителят на 44 години от Хасковско село е отведен за едно денонощие в ареста на районното управление. Две жени са заподозрени за кражби в Карлово. Според предварителната информация, в четвъртък в местен хранителен магазин 64-годишна задигнала чужд мобилен телефон. Ден по-късно отново в търговски обект 43-годишна откраднала с ловкост от чантата на посетителка портмоне с 260 лева и лични документи. При залавянето им извършителките направили пълни самопризнания пред служителите на реда. Известният спортен журналист Едуард Папазян, който е пловдивчанин, но живее и работи в София, ни е изпратил интересни спомени за живота на Сахата до часовниковата кула. Ето какво пише той. Часовниковата кула на Сахат Тепе беше сборен пункт за комарджиите, като деца често ходехме да зяпаме. Играеше се всичко, от покер и бърбут през клечки, та до чифт или тек. Последната цифра от номера на съответната банкнота обикновено 20 лева. Но кулминацията настъпваше в 3 часа след обед. Тържествено се изнасяше един вев и започваха залагания на нивото на река Дунав в сантиметри. Нали помните? Залагаше се на градовете и дали ще е нагоре или надолу, както и на точните сантиметри. Милицията минаваше да ги разгони веднъж на няколко месеца, ама без да си дава много-много зор. Един вид разрешаваха леко изпускане на парата. Ето какво добави към този почти празна страница от пловдивската история, инженер Григоров. Тъй като започнахте с спомени за Сахата или по средата на предаването, за комара как се е играл там, аз искам да кажа към това, което потвърждение, което вие обявихте, и имената на тези участници в комара. Първия така беше Доко, ако ще го спомните. И с това и ми са подвизаваше на главата. С него има толкова куриозни случаи за комар, че часовника е малко от дрехите и така нататък, какво се е залагало. Втория беше Колю Фъстъка, с когото бехме приятели и ергиновахме заедно. Той беше сервитьор на два ресторанта, два така емблематични. Нисичък беше, мъничък. И най-големия беше този, който ми се пада на мен по роднина, Иван Черния. Иван Черния, той е направил зарови вътре с живак. И затова Пловдив има традиция в комара и основателя на казиното на морето е също пловдивчанин, потърсен от партията и е живеел на улица Изток. А един партиен човек, който ми е много близък, му беше като сянка, да може нещо да ни сбърка. Съдбата на розовия роден домат продължава да вълнува хиляди българи. Оформя се твърда съпротива срещу опитите да ни излъжат, че доматите са дошли у нас от Америка през Македония. Група родолюбиви историци откриха истината. Българският домат ни храни още от времето на Ханко брат. На многобройните картини, изобразяващи хана със снопа, символ на българското обединение, ясно се вижда, че пръчките всъщност са колци за домати. А след това хана с парух донася в Европа домата и шопската салата. Четвъртък ще се състои редовна сесия на Общинския съвет, на която ще бъде разгледано предложение за добавяне в общинската транспортна схема на дневни автобусни линии 113 и 114. Първата ще свързва Тракия с езиковите гимназии, а втората ще свързва район Южен също с гимназиите и ще минава през подлеза Модър Царевец. Линиите ще се обслужват от Общинското дружество Екобус, което все още няма реална дейност.
Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Така завърши емисията ни. Можете да гледате програмата ни в интернет, излъчваме в Twitch TV, както и на страницата ни в Facebook. Следете и канала ни в YouTube, по TV Тракия.